какво ден продължава? Миньори и енергетици от въгледобивния сектор в страната излязоха на национален протест през изминалия ден. Малко по-късно след протестното им шествие те се срещнаха и с премиера. Да видим обобщението в новините и влизаме с анализ тук в студиото. Автобусите с енергетици и миньори от цяла България спряха пред храм паметника Александър Невски малко преди обяд. Казват, че ще идват в София, докато не бъдат чути от политиците. Искат работа и сигурност. Трябва да се запазим работните места. Искат затварят въглищни централи. Затворят въглищни централи, оставям без работа. Ами явно ни подлъгаха и продължават по същия начин. И ние няма да оставим така нещата. Ще стоим до край. Протестното шествие блокира ключови улици и булеварди. Крайната точка беше триъгълника на властта. Преди да се срещне с земеделците, премиерът прие за разговор енергетиците. Докато те разговаряха вътре, отвън полицията спря част от демонстрантите, които се опитаха да нахлуят в сградата. Краят на разговорите дойде 2 часа по-късно. Че имаме съгласие по почти всички точки в декларацията. Има няколко нюанса по това как могат да се реализират предложенията, които те правят, но ние можем да ги отразим в споразумението, за което се разбрахме, че ще работим и ще го подпишем до края на месец септември. Кратки отговор, дали сега могат за 2 седмици да се предоговори целият план за възстановяване на устойчивост, е не, разбира се. Дали могат да се договорят ключови елементи от него, смятам да. Очаква се да бъдат подписани и финансирани ключови механизми, с които да се запази заедостта. Сметаме, че това държавно предприятие в момента и получихме конкретен ангажимент, че до 15 октомври то ще бъде създадено. За да може да е ясно, че дори един по някаква причина да остане без работа или да няма в момента работа, ще има наистина къде да бъде предназначен. Остане ни много малко време, защото много време беше пропуснато. В това много малко време трябва да бъде свършена, за съжаление, голяма по обем работа. Но се надявам страните да бъдат добронамерени в рамките на това общуване, за да успеем да стигнем до няколко пъти споменатото споразумение, което да доведе нещата до един сравнително добър край. А гаранта за споразумението трябва да стане парламентът. За новините на Нова, Юлия Наева. И така, започваме разговора с енергийният експерт Красимир Манов. Очакваме към нас да се присъедини Виктор Минчев. Ако успее, успее. Ако не, господин Манов, с вас ще си водим разговора до финала му. Кажете ми първо това, което вчера се случи като разговори. Протестът е ясен. Като разговори обаче между властта и синдикатите. На какво ви навежда? Ще се разреши ли този въпрос? Ще има ли конкретен план? Какво ще се случи с тези хора? Навеждаме на това, което сме говорили многократно при вас и в различни студия. Потвърждава се за пореден път изключителната некомпетентност и некадърност на това правителство. И то не само в областта на енергетиката, а във всички останали това, на това правителство или на правителство и преди него обаче? Разбира да бъдем се... коректни, защото всъщност този план ни е ясен отдавна. За зелена сделка не говорим за пръв път и би следвало да има някаква стратегия и яснота още в момента, в който България като член на Европейския съюз влиза в тази дискусия. Така е, напълно е коректна забележката ви. Точно това сме говорили и предишното правителство, и всичките тези министри, аз многократно съм го казвал, пък и всички вече го виждат. Те са поредица от министри в енергетиката, които нищо не разбират от енергетика и затова се стига до тук. Този план за възстановяване и устойчивост в тези 3 области, нали, свързани конкретно с случая, нали, с въглищните мини и така нататък, това се дъвче от години. Знаете, и служебния кабинет на Радев правиха някаква визия, стратегия, която се оказа визия, накрая се оказа нищо. Некадърни, некомпетентни, тотален провал в областта на енергетиката и не само там, и в други области. И за това няма резултат. Ставам да посрещна в студиото Виктор Минчев, другият енергиен експерт, когато поканихте, успяхте. Тък му се заканих в началото на разговора, че ако не пристигнете на време, ще си завършим разговора с господин Манов. Добре дошли на вас, господин Минчев. Господин Манов вече даде първата си оценка за случилото се вчера. От една страна разговори, от друга страна протестите, които не ни изненадват. Не са първите по тази тема. Искаме властта да поеме общ ангажимент за национално споразумение за справедлив преход с точни параметри. Какво ще се случи до 2038 година? Това заяви вчера президентът на КНСБ Пламен Димитров. Дайте да разсъждаваме по въпроса. Вие съгласен ли сте с мнението на господин Манов за това, че
И това, и предишни правителства са некадърни в сферата на енергетиката, когато говорим за зелена сделка и това, което ни очаква да се случи през до 2038 година. Аз може би не бих използвал думата некадърни, но определено страхливи. За първи път имахме най-после някаква инициатива за променяне на правилата в енергетиката и веднага, как да кажа, силите, които са общо взето казвам около топофикационните централи, започнаха да надигат вой по всякакви възможни канали, което е нормална реакция, защото те си пазят ключовото положение на пазара. И в последствие това, което видяхме, политическата воля се изпари и започнаха да дават на 180 градуса наобратно. Голяма част от първоначалните промени за закона отпаднаха, цялостната идея отпадна и в момента даже имаше изказвания в зала, които бяха малко по-в стил. Абе, няма да го либерализираме и нищо няма да правиме дори 2026-та, когато е обявен предния срок. Тук да добавя нещо, което вчера каза властта и веднага ви давам думата, господин Манов. Имахме дълъг, интензивен и ползотворен разговор с синдикатите на тема енергетика, каза вчера Денков след срещата. Обсъдихме точките от декларацията, която беше представена от тях. Имаме съгласие по почти всички искания. Обяви още той, ще подпишем споразумение до края на септември. Само една вметка, която е много важна да направим. Понеже колегата спомена за либерализацията на имате на предвид битовите потребители да излезат на свободния пазар. Няма такова изискване на Европейския съюз. Нито на Европейска комисия, нито на никой. Това не е задължително да го правим. Продължава. Секунда само. Да, ще стигнем до битовите потребители. Малко умешахме темите, според мен. Те са свързани. Те са свързани, но първо да завършим с въгледобивните централи. Веднага ще ви отговоря. Какъв план трябва да има? И защо го няма? Ама не да слагаме епитети кой бил некадърен и кой не, а какво трябва да се случи? Ама каквото и да правите, на вас ви трябва поне минимум базова компетентност. Значи министъра е ясно, че не разбира. Вижте, пак ви казвам, всичко е свързано. Той е човек, който е дошъл от заместник-председателското място на Веле в Асоциацията на индустриалния капитал. Говорите за настоящия енергиен министър Румен Точно Радев. Точно така, Румен Радев. Който какво ви предлага? Той ви предлага да излизаме на свободния пазар и то веднага, по най-бързия начин от следващата година. Ами той веле, включително, аз съм се срещал и във вашето студио, размахваше там едни листа. На тех това е ми в устата. Това е една дъвка. Ама 85%, 90% от народа в България, той няма, ако излезе с двойно и тройно по-високи цени на свободния пазар, той не може да си плати тока. А защо да е с двойно и тройно по-високи цени? Хайде, аз влизам вече в темата, защото ме вкарвате в нея. Извинявайте, това, което колегата говори в момента, не е ли идеята да си избираме най-ниската цена на свободния пазар за битовите потребители? Аз това разбирам. Точно това би трябвало да бъде цената. Целта, но искам да отбележа. Господин Румен Радев е с изключително добро реноме в бранша. Много добре го познаваме. Той от години участва във всякакви такива обществени обсъждения и определено не би го нарекал некомпетентен. Определено не би го нарекал, не би го определил като некомпетентен. Отново, един от големите проблеми, тайната на българската енергетика, че ние имаме един много сложен механизъм, с който парите, които са ни от въглеродните квоти и всичките тези пари за озеленяване на българската енергетика, минават през фонд СЕС и всъщност се използват за субсидиране на кафявия ток, който идва от топофикационните централи, който в последствие се използва в микса на битовите потребители. Целият този механизъм до някъде беше направен заради американските централи. Цялото това нещо ще падне 2024 година. Заради което и юли 2024, всъщност там между май и юли, заради което е целият този цялата тази дискусия в момента, как точно се промени пазара. А всъщност от 26-та се говори битовите потребители да излязат. Това е договореното пазар с Европейската комисия. Греша ли в годината, ми кажете? За не, то е, как да кажа, период на промяна. Това, което последно дискутираха в зала, е, че на 1 юли 2024 започва новия механизъм на обмен на парите, т.е. цялостния начин, по който се въртат парите в енергетиката. Но целта на цялото нещо, това, което Европейската комисия изисква от нас, е най-после да си отделиме търговията на енергията от преноса и производството.
Ние в България имаме много-много оплетени като кълчища връзки между търговци, преносни оператори, т.е. РП-та и производствени централи. Ние имаме една иновация българска, която е, че нашите РП-та са всъщност и едновременно търговци, където никъде друга да го няма. И цялото, целият този механизъм в момента пищи, че всъщност не знае как ще се получат нещата. И това, което имахме, имахме един сравнително хубав проектозакон, който имаше страшно много критики към него в детайлите. Ако бяха оправили тези детайли, ще ще нещата да бъдат дайте много да подредим картината, защото аз се обърках. В случая говорите за битовите потребители и свободния пазар. Аз говоря за целия пазар като цяло. Битовите така, потребители и начин по който да те се субсидирате всъщност за битовите потребители, за да ви върна към въгледобивните централи, въглешните централи, защото някак имам чувство, че ще объркаме и зрителите. Сега, свободен пазар, битови потребители. На едно мнение ли сте и двамата, като енергийни експерти, че това нещо трябва да се случи и е нещо хубаво, ако се направи като хората за българските граждани. Абсолютно, да. Никой няма да го спори. Свободна конкуренция. Въпросът е, че чудесно, за да се случи нещо, то се прави от живи хора, които, пак ви казвам, трябва да имат... Не дайте да слагате квалификации. Не слагам квалификации. Каква квалификация е базова компетентност? Не, имам пред... Казахте некадърни и така нататък. Затова ви моля да говорите експертно сега от тук нататък. Как да ви го обясна по-експертно? Трябва да разбираш тази материя. Той, виждате ли, вие сама казвате, че се объркахте. Те, за да ги напишеш тия закони... Аз не съм енергиен експерт, затова си позволявам така да... Когато правиш нещо, независимо дали е в областта на енергетиката или в която да е област, трябва да го направиш така, че да го разбере най-глупавия. И простичко, и простичко, да кажем, простичко сега да кажем какво трябва да се случи. Вие сте на едно мнение, че трябва да излязат битовите потребители на свободния пазар. Какво обаче преди това трябва да бъде свършено? Моля ви накратко и разбираемо за всички нас, които не сме енергийни експерти. Веднага ви казвам. Първо, тези всичките с техните... Те в момента нищо не са направили. Така. Нищо няма, никакъв документ. Сега ще видим, нищо не е направено. Господин Минчев, това всичкото трябва да се изхвърли от масата и да отиде в кошчето и да дойдат да го направят. Между другото, то е готово. Има хора компетентни, ние сме казали, които са направили и енергийна стратегия. Трябва да се определи енергийна бедност, нова наредба да има така нататък. Има няколко базисни неща, които трябва да се свършат и чак след тогава да се пристъпи към този съгласен процес. Съгласен ли сте, господин Минчев, че това, което е направено до момента, трябва да се изхвърли и да се напише нова енергийна стратегия с нови критерии и изобщо определението енергийна бедност, защото доскоро нямахме такова. Нямаме и още. Колегата може би не е в течение, че още преди 2 години беше направен консултативен съвет по зелената сделка към Министерски съвет, който беше съставен от няколко работни групи отдолу, включително група за енергийна бедност, група за справедлив преход. И това са, това бяха широки дискусионни форуми, в които участваха огромно количество неправителствени организации, професионални организации, свързани с енергетиката и начин по който да се случат всички тези неща около МПБУ и прехода в енергетиката. Част от тази работа беше най-после излезе дефиниция за енергийна бедност, какво е това, какви са критериите, как да се разпределя. Преди 2 години казвате, вече е ясно това. Не, това нещо, този процес траеше 2 години и сега приключиха тези работни групи, като идеята е този проект, който е за закона за енергетиката, би трябвало да бъде първата стъпка, заедно с всички останали поднормативни и нормативни актове, които всъщност да върват амблок за цялостната либерализация като концепция. Добре. Тоест имаме първата стъпка, има го написано домашното, за да направим втората стъпка. Има основата, от която вече да се изгради пътя нататък. Но това, което ни липсва, е политическата воля, защото отново видяхме ситуация, в която когато стана дума за промяна в правилата и най-после освобождане на цялостния пазар, защото колегата е много прав, че нещата са много сложни и са обвързани страшно много стъпки в пазара ни. Факт е, че когато нещо такова тръгна да се случи, отново имахме синдикати, отново имахме, как да кажа, една малка част от цялостната енергетика, която пък за сметка на това е много гласовита, която успя да препъне и да оплаши политиците и те да кажат, обещаваме, че ще държим същия механизъм още 10 години, което е просто... Добре. Да.
по отношение на хората, които протестираха вчера. Ясен ли е плана, по който тези хора ще бъдат пренасочени в дали други подразделения на сектора или някаква друга професионална посока, която да поемат и държавата да им осигури? Да, това не е проблем. Ма те за това протестират. Естествено, че ще да протестират. Да знаят какво се случва с тях. Вижте, те са прави в едно. И там има много повече хора, които наистина практически се занимават с енергетика, включително и ръководствата и на тецовете, и на държавни тец и така нататък. Ще ви дам два примера. Лятото, когато в Великобритания мина 30 градуса термометъра, включиха две централи на въглища по 440 мегаватта. Знаете ли колко е процента на желащите да си отворят обратно атомните централи в Германия? Вече достига 70%. И това всичко... Искам да ви кажа, че освен всичко друго има нещо, което стои най-отгоре и се казва национална сигурност. А енергийната сигурност е първа точка в националната сигурност на една страна. Ние не може да прогнозираме какво ще се случи утре. Дали тая война ще приключи в Украйна или няма да се разрасне. Още няма такава хипотеза. Никой не може да ви го каже това на 100%. Затова най-правилният път, специално за мариците, е бавно и постепенно те да излезат в така наречения студен резерв. Но това не може да стане преди 2038 година. Включително това правителство и предишните нищо не направиха за една ключова централа, ПАВЕЦ Чаира. Вече две години тя не работи, а там може да имаме между 800 и 1200 мегавата зелена енергия. И да се елиминира този пик, когато през деня, когато грее слънцето, лятото, ви пада под нула цената на електроенергията, вече стига до 800 лева на мегаватт. Добре. Господин Минчев, ориентираме се към финал, затова отговорете на господин Манов. Нищо не пречи мариците и в момента да преминат в един пазарен режим на действие, в който да се включат само тогава, когато е нужно на пазара. Ние в момента като държава и регулация пречиме на това нещо да се случи с идеята да субсидираме неефективно производство, за да накараме синдикатите да са спокойни. Това нещо, този театър го играем от години. Няма нито технологично, нито пазарна логика да продължаваме да го правим това. И това е нещото, което Брюксел ни натиска най-после да си оправим тези механизми. А иначе, да, ПАВЕЦ Чаира е ключова мощност, която трябва да балансира електроенергията. Миналата година какво стана? Цената отиде на 800 лева. И ако не беха нашите тецове в България, които захранваха целия регион, включително давахме електроенергия на Германия. Между другото, в момента също изнасяме огромни количества енергия за Германия. Вие може ли да гарантирате пред българските хора, че тая зима няма да се повтори също? Електроцентралите трябва да се включат тогава, когато има нужда. Когато цената е 800 лева, да, имаме нужда да се включат. А не да ги държиме, когато цената на пазара е 20 лева на обяд. Можем ли това да го направим? Можем ли, разбира се. Ма той в момента става това. Не е вярно. Ма това не означава, че трябва да си закриеш топлоелектрическите централи. Ако вие си погледнете с фактурата като битов клиент за последния месец, най-после ЕРП-тата бяха принудени по един там член на Закона за енергетиката да ви включат разбивка за откъде ви е дошла електроенергията за последната фактура. Погледнете си собствените си сметки и фактури и ще погледнете едно кръгче такова разделено на части и ще видите, че тока ви от ТЕЦ за миналия месец е 70% ТЕЦове. Добре, благодаря ви, господа. Това е един разговор с продължение. Хареса ми обаче, че имате така и пресечни точки в мненията си. Някъде там се ражда истината в такива разговори, така че ще ви очакваме отново. Благодаря ви. Благодаря ви много. Реклама.